Ти ако ползваш бариера само за хил, е доста ноки. Okay. Само за игнайт. Ами да, всъщност дори на 18 левел бариерът ти, винаги ти негейтва 40% от демиджа, докато игнайта ще те хилне повече. Да. Но този това бариерата цъкаш преди да умреш от игнайта. Докато ти удрят и други магийки, пам-пам-пам-пам, и ти цъкаш бариера и всичко ради усъщ, не само игнайта, защото само за игнайт бариера на ноки. Не, това е интересна статистика, защото много хора смятат, че бариерата е много силна срещу Игнайт. Тя е по-силна от хил срещу Игнайт. Не, до сега това ти го обяснявам, че не е. Ти не използваш само за Игнайт, човек, има още хиляда но неща. Но тогава няма как да ми кажеш в този случай, че се използва за Игнайт, след като в момента ми кажеш, че не се използва само за Игнайт. Ти ми кажеш, че бариерата е по-силна от хил за Игнайт и аз ти казвам, че статистически да. Не е така. Ама статистически ти само Игнайта гледаш, не гледаш всичко друго освен Игнайт. Ма тогава не ми казва, че взимаш бариера срещу Игнайта, разбираш ли? Взимаш бариера срещу Игнайт, да. Аха. Колко ти не ме разбираш, ти си скъпа на платина. Не съм платина, но ти не можеш да разбираш, аз ще го изпратя, за да прочетеш. Ема не, толкова и да чета, те сам слагат само Summoner срещу Summoner битка. Не, не, той е ясно, тук ще той намира и ще ти пусне Игнайт. Не, сега. Май ще те удря с лошия ятагана. Ще сметнем, господин Аври. Спокойно. Не, не. Ама добре, де, човек, това там където смятат е супер нереалистично. Там смятат само като ти цъкнат Игнайт и ти цъкнеш бариера или хил. Така е? Нали? Без нищо друго, без basic attack и наясно, без нищо. Другото, което е хилът ти помага и на твой съотборник, нали преди малко така ми говориш ти? Нали така? Да, за това е по-добър като цяло. Ага. Но едно в едно срещу Игнайт бариерата е по-добрия избор. Не, не. Да, бариерата не е по-добра, ако си на едно кръв и аз ти цъкна Игнайт. Тогава бариерата е по-тъпа, защото просто два стакаш, изядеш и ще умреш. Не, бариерата всеки един момент ти блоква винаги 40% от демиджа, хилът ти хилва повече. А, така ли бе? Това ти обяснявам, ти ми обясняваш, че бариерата е по-яка. Човек, стига. Чакай, аз ще го пратя в чата да прочитат хората. Кое да прочитат, ти само Игнайта взимаш на предвид, лад. И не само ти, ами там тъпото проучване къде четеш. Ето, ето. Ма ти си противоречиш с нещата, които казваш. Бариерата блоква 40% от демиджа на Игнайт, Евгений. Обаче това е само демиджа на Игнайт. Добре, слушай сега в това тъпото проучване какво си има на предвид. В това тъпото проучване си има на предвид, ако Ясо дойде на линията и ти цъкне Игнайт като си на 40 кръв, ага. Дали бариера ще те спаси? Не, няма да те спаси, защото бариерата седи по-малко секунди от Игнайта. Дохилва ти дава флат кръв, готова кръв. Виж как се смее. Чакай да наблюдавам сега игрите, ще се научиш нещо. Добре, как ти ден? Гледай сега Йорик имаме в играта. Ако използваш бариерата не като бот, както пише там, бариерата е по-добра срещу Игнайт. Срещу герой с Игнайт, не само срещу Игнайт. Добре. Айде. Както кажеш. Ема не, сметни го, ако искаш после. Не, ще да го смятам. Те са ми го сметнали. Е, да, сметнали ли си, ако само и най цъкне. Добре, горе се бият Йорик с Сайана. Точно така, Йорика пръска, но Сайана сега ще си заради кюто. Но тези гулчета, виж какво прави, той е втори лео срещу трети ми. Кофти за бъкне на дръг, трябва да флашне Йорика. Ще флашне след него. И first blood за него. Никакъв шанс, левел разлика, но видим на мида, аз съм на клон срещу Орианата и двамата си мислиха магиите. Ако не е друго успешен ганг. Но пък има хил сега. По-тъпо от бариерата също Игнайта може да се справи. После искаш да ти сметна на Ясо атак спида с килдата. И като цъкнеш бариера колко демидж ще вземе. Ако цъкнеш хил докато Игнайта колко демидж ще вземеш. Е, за така ситуация става просто, че бариерата е по-хубава от хил. В ситуация, в която герой отсреща има Игнайт. Че блоква атаките му, това ли? Не беше от това спазва. Ааа, стига. Не. Ти си скъпа на съпорт. Е, ти си Фил.
Стига. Фил, човек. Стига. Да видим сега. Долу се... О, далече е хоп-хоп с тази купа. И пропусна Болди Кет своето Е. Казик се намити, това е много интересно. Явно очаква агресия там от страна на Ясто. Горе Йорика вече с Шин Сайана. Малко напред по фарма между другото, въпреки че дава First Blood. Да го полква с тезията. Зъркове за Хела с Транквил. Супер. На по-скоро лучно се още на Серикова. Затворене тук. Само има става тъпичко. Не баш. Да, мозка. Ама има стак по-малко на Кръптинга, така че. Ясо би трябвало да се бие малко с тази Орианка. Я сега, я. Я да видим, браво. А Ориана между другото няма флаш, така че мисля, че е абсолютен ферикил. Хил преди Ignite, ето така е efficient хил дори по-малко от бариерата. Mm-hmm. Ако не сте двама. Долу обаче дайвнаха успешно. Дори заерата. Да го пусиш преди Ignite. Чисто от констройност на бонус крафта. Тук ще чака да убият сигурно с Казикса. Видя ли ситуацията, в която Ориана хилна? Какво има е да гледам? Не, преди... видя ли как Ориана хилна? Да, преди Игнайта и... Дори това, ако беше цъкнал бариера вместо хил, бариерата ще да е по-ефишен от констройност на крафта, която ти дава. Така ли? Да. Как го изчисли това? Еми, виж на ранка колко хилва хилва. Ой, сайен от къде си стреля с кюто, заради кюто. Обаче виж как се мучи този гост. Защото набиха демиджа за по-малко 2 секунди. Да. Но пък върнаха хил, това е много важно, защото Йоверка е супер силен сплит. Пощука не знам, що не си взема един стак сана. Явно предикнат, че трябва идва много добре. Рикова се, better save and sorry. Той кой ще коментира турнира в НДК, Жоро и Станислава. Хе-хе, ние се задунга, бе. Кой? Обаче четреше горе. Сега в момента силно сана е, йо, гайс, какво прави това тука? Да, верно е. А той наистина въпрос е какво прави там. Хиляда IQ между другото има, хоп-хоп. Това да прави, ромва. Той сега ще утне го... А, уууу, сега на утне тука. Или не, бъгна му се, виж от как му се бъгна. Защото сега умря са едно е. Да. Той беше утнал горе, като затвориха. Точно. На куча, как се казва? Абро. Мале, 2 в 1... Кайсата. На една кръста. Абро май, абро феврари. Ориана с Крптинг Пошън, пръстен и още един пръстен, ама друг. Два Доранс Бледа за Ясо. Значи Френектон не направи два Доранс Бледа в Ориана прави. Добре бе, Кон. Шутнем ли тук, не? Не знам къде е Казикс. Но пък цели торнадо, така че. Булбъв си взе Айвърна. Кайса долу е малко назад от към фарм. Треш там току-що 6. Ами, Зайра все още не е. Кива има за тази Кайса, която е с пикекс и свифтнески. Хм... 68-69 фран за Ясото, води и Орианата. Това е нормално, в принцип, тук успя да хване с рута, да видим този кълинг. Много малко не мога да стигна, но пък флашна все пак треша. Свифтнески, да, доста съм добре. Така ще да питам, къде има свифтнески? Ми в главата ми нещо. Ооо,
Скоро не съм виждал някой да бил да свифне. Ами вчера Джукстар само. Да. На Ренектона. Да. Или ти не го броиш за човек, какво? Не, как да не го броя, просто той и отчето са ми любимите хора с билдове. Аз затова не да. Се бях забрал, че той наистина беше билдъл това. Това леджите са любимите хора с билдове. Бъкъндър да ръка нагоре с лева, което е хубаво за него. Тъй като Йорика наистина са и Иван с горе. Всъщност сега като видях Йорик стана 8-ми току-що. Оп, мисля си ето обаче Йорик. Между другото Йорик е ужасен кънтър, защото му спира и улта с клетката. Да, да, о, заре още по... няма 6-ти, но пък много хубав рут. Тук уша на флаг. Ще изгори ли обаче все още жива Зайрата? Зара ще утне тук. Айде брат ми, ето Зайра ултимейта ще дабл кил за тях. Ама Кайсата тук ще ги гони. А, Кайса дабл кил. Yes, no. Кайса обърна по Зайра и така рано умря. Да. Сайана ще издава да се пак, подпаля моторетката. Да. Еми, много добре, долу тушани и Зайра. 2 в 3. 3 кило. Бау! Тя Кайса те имаше и флаш. Миналата игра ги накъса с Езерел, сега се слушам. Но да не забравяме, че първата игра протече до някъде по този начин, с доминация на Definite едното още и два файта, които изтролиха, честно казано. И отново, виждаме същото, където ботлината стомпва доста убедително. Но пък тази игра между другото джунгъра им не интва. А това е доста рядко също. Да. Имаше той една игра добра с Елис, преди това не е добра с Кен и миналата не мисля, че беше добра с Зал. Но пък сега се справя доста добре с Сайвърна. Скоро ще има Redemption и ще се справя още по-добре. Сайан горе няма ултимейт и трябва внимава, защото го ганкват всеки момент. Бягай, мръсен Мегатрон. 360 голд прибра за себе си, казах само бия демедж, обаче ще го слоня тук с бейсик атаката. О, духчетата ще го гонят, тук май ще му пусне, а гносотия. Добър флаш на него страна, дали ще стъне, не, слона ги и двамата, ай върн цели миньон с кюто. Мисля, че това беше цвета му. Ако не друго, флаш на Сайана, но пък ще се остане на линията, няма как да го убият, ще уейв клирва. Трябва да се отърве обаче от този гост, който по принцип прави адски много демедж на кулата. Мейдана. О, изпусна си голямото обаче. Аз не знам ясно, че още не е близнал вариант. Това е само пушка. Колко време седи тоя ултимейт на Йорик, бе? Май докато не го убиеш вече. Не съм убеден, но мисля, че така го направих. И мога го пускаш по други линии, да го контролираш, глупости. Но агресивно. Сега мога да се обърна, да няма... Хилинг. Няма кука и веднага да се обръщат, наказват, възползват се от този момент. Кайста е на под халф, треш също така. Да, ма Кайста има телепорт. Взеха Хералда и горе ще искат кулата. И май ще вземат с Мейдана. Ще взема, той е сега на рекона. Семафар съставител от Сайан, да, кулата си отива долу, обаче ще контестват кула. Дали ще вземат първи? Не, също Хералда не могат да спият. Поне ще еднат. Ако не е друго, да, никакъв шанс с тях. Кай се цели издават, даже не знам дали ще вземат култ. Не. Няма да стане. Даже сега е върна. О, Redemption тук. Но пък... Треша е мъртъв. А, екзекютът е добре. И Айвара ще умре. Ушен или Кай, защото Ушен купи култ. Горе Ориана, Сан 1 в 3, грозна работа. Опитаха се да го дайвнат на по едно и двамата. Става също, което става и на бота. А, Хералда, какво направи вие? Той го бутна. Сега не може да бутна. А Ясо флашна с Сигнет просто. И Ориана ще на Йорик. Добре, лад. Ясо тук трябва да направи плея.
Ориан все още има шоквейв и два съмънера. Аз съм на кон. Тук ще има ли шоквейв? Да. О, този шоквейв беше... Ясно, няма стена. Хил от Орианата. Не знам, това е тежка конфист. 800 голд все пак са направи сините. Беше вързан треша там, дава ви мислите от кайки са. Ох, той колко демо сега ще създаде от тези растения, гай какво става. Да. Половина при кръв. Катър да си фелна, ето си сказа, Икс, няма проблеми. Кълинг тук, който няма да го убие все пак. Мъничко не мога да стигна. Ботлината е пратена на мидлейн, Ясто е изпратен на топ, а Сана е ботлейн. Къде се засили? Тук ще ги пресрещнеш, оцели ли? Да, успява да се блъсне в кайсата, която се някой ще убие ли? На по-едно са, да. И ще вземат сега и Дракон Клад, но все пак безплатен 1500 год преняна сините 8 на 6 кила в тяхна полза. Клауд Дрейк загубиха първа кула, натренаха там една за една кулите. И Ясно на мидлейн. Добре, че не е опаната тук в клетката. Където му е мястото на животно. Чегувам се, всички, които играят Ясно са пичува. Бътърка готова за Ocean, Фейдж скоро ще има Кайса с Бирсор, 2 пикекса и Клок. Бро, what you doing? Еми, Infinity с такова заедно ще се прави. С Гуинсо. Малко анлоки, да. Няма да завърши. Сега ще си продаде между другото Дорана за Бо. Ужас. Ужас, наистина. А може би си мисля, че играе древен, но преди малко. Кюто може на малките да ги... Ама цели малките, да? Еми друг. Това сега, сега между другото мога да набият и... Не за Реявър, няма да стане само двамата. Ай, върна, ще се опитва да клирва, ама не знам какво ще се случи. Кайса и треш на мидлейн ще дай на Ocean-а. Флаш хил от страна, Ocean, Кайса от натам. А! Кайса за малко да умре. А всъщност не за малко, тя си умря от кулата, няма проблеми. Горе взимат втора кула, обаче червените, а сам долу ще работи за вземане на втората кула. Йори каква натам и ще бъде убит. Така справи да си взема колкото би може по-бързо. Но като трябваше да се кюр на Айвърна. Да поговорим за кюрва. А, кайсата! О, мага! Болярче. Ми не знам, аз честно така никога не съм видял някой да изпуска да си ръшка Infinity. Може да си прав. Може да си прав, да. А реално... От такава гледна точка може да си прав. Но легит никога не съм виждал да не си взима Infinity intentionally. А Боляра сега ми казва, че това нарочно се прави, защото си взима повече атак демидж, че му се е вълва на кюто на Кайса. Това не е така. Има логика, обаче не знам кой би го направил. Просто малко ще си забавиш кюе вълва. Ако има пари за Infinity. Точно. А щом взима пикекс, има пари за Infinity, има другите три съставки в инвенторите. Ля и 500 год пред нас за DNWP, много добър Ocean, наистина. Миналата игра с Резерев сега с Ocean носи отбора си напред. О, Зара. Аха! Там копа си мисна флея. Мисна си всичко. Да. Еми, друг път пак.
Вчера Звен турбо феднат, така се бил на... Може, може, не знам, наистина не знам. Има лойка в това, което казваш, просто... Ми, аз не бих гледал Звен. Аз съм виждал 5-6 кайси и не съм видял никой да прави така. Не, то реално има логика, обаче... Той има, но той се уповава на това, че Звен го бил направил. Аз мога да се уповавам на това, че 5 корееца в LCK, които стомпат билдът първи преднат Infinity. Да, да, той това е така. Да, Сайана просто ще се тръгна. Еее, таксирато няма проблем. Всички правят кое, защото я... аз примерно също съм виждал черъшката Infinity, дори на соло, дори в Корея, дори на LCS. Но пък, това за първ път го виждам, ама болярчето ми отваря очите, кое е извени това. Реално има лойка, обаче не знам дали е върф за Q upgrade, да си забавиш спайк. Ако Q upgrade-а ти е по-добър спайк от Infinity спайка, има резон да се прави това от всички. Това много трудно може да се сметне, защото тук трябва да сметнеш ако евентуално колко процент... Зависи от героите, зависи какво ще правиш с Q-то, да, критика, колко ще бързи и така нататък. Много, много зависи, да. Не знам реално кога как. Това тук трябва да се питат кай са мейновете реално. Защото те усещат най-ново кога как ползват Q и за какво. И то спайк ти е за... Те и двата спайка, и Infinity спайка, и Pickaxe реално спайка ти е за 800 gold, което е за 3 минути, примерно. Реално в тия 3 минути, което ти е по-полезно, дали да имаш Infinity критовете или да имаш по-силно Q. Всичко се свежда до тия 3 минути. И кое може ти даде по-добрия бонус в тези 3 минути. Оооо, много агресивна Кайси там в Зайра влиза. Изпарена обаче. Тя този път да засече с ултимейта. Аз съм на конче. Е да, това ти е първия спайк в Infinity, втория. Вече по-големия спайк е Ragebait, където от тогава Кайсата превърта играта. Реално. Реално разликата между компонентите за Infinity и Infinity е, че с Infinity критваш по-повече. Критваш 5% повече и критваш по-повече с самите basic атаки. Защото по тази логика не би следвало да спайкаш от апгрейд на Q на Кайсата, нали така? Защото зависи в каква ситуация ще го пускаш това апгрейд на Q. Това рано апгрейдното тук какво ти дава повече демидж? Няма май повече такива, които ти стрелва, който е повече демидж. Ау, ето това е контрат. Да. Ох, колко демидж му прави... Грозна работа. Отвратително. Няма какво да направи просто. Да. Ще убия гост, чето май. Не, няма да се прави. Трябва да пуснат Ясо срещу Йорик, ама Ясо е много успокоиши срещу Йорик. Трябва да върши Инфинити с Терък и тогава ще може. Малко по-малко изпускат тази игра, Кръпт, Улфс, малко там казик са, пък сега хванат мъжа. Оли, уши на какъв е мъж човек! Но пък го хукнаха! Има и от мъж... Да, да, но не стига демиджа. Ето я сега влиза там Кайсът, обаче отново супер агресивна, просто не могат да го убият. Този Ушен. Но... Едно за три, благодарение на Ушена. И отбора му, които го шилдат и играят около него. Заря и дойде ултимейтът, които би трябвало да почне тук Барона, Йорик е долу, само Ориана е жива. Ясо, Заря, плантове имат страшно много демидж, Айвърн също е там с бушовете. О, Заря ще лана, защото е противник в мид лейнър, който няма хил, няма флаш, няма и шок уейв. Отиде си Ориана едно в едно саппорт пауър. Отива долу при Барона и ще пускат светята, но защо е върху това? Варда, но нищо. Ще вземат Барон токсините. Токсините, малките токсини. Токсини, да знам. Йорик телепорът, но... Иже, брат ми, какво става? Нещо май обърка тук пътечката. Няма проблеми, ще чуем. И вече ще ти ясно. Айвърна да се пада и защита, няма проблеми. Мисля, че откриха на техния джунглър новия мейн. Айвърн. Да, наистина много солидна игра за Айвърна на фона на останалите да са хоп-хоп, какво прави тука, искам да разбера, аз малко късно се появяваш
файт е приятелен, но Сайана сега таргета, не смятам, че мога да му направят каквото дебло, той има адски много армор. Който не му бие демидж грам. О, кайсичка има. А, знаеш, че май кюто хилваше, като го апгрейднеш. Сега като се замисля. Ще успете да спасат. Казикса не, имаше лампа, нямаше как да натисне. Но да, Кръптобус, един по един идват, един по един се самоубиват буквално. Ето го сега, Треш е хванат там. Най-вероятно ще наблюдаваме трета игра между тези два. Ооо, този Ориана ултимейт! Върху трима, но не бива демидж. Но не бива демидж, да. Не може да се сега ще бъдат килнати. Е, Орианата на Шрипел днеска беше да... Друго нещо. Инхибитъра пада. 24-та минута. Ще ги гоня да ги спираме, между другото. Тринити с Терак и King of Gems, Ninja Tavi, Такър, Team Potion. Казикс доста така юсес тази игра. Реално Казикс в момента абсолютно нищо не може да направи на никого. В тимфайт той трябва просто да довърши някой и после пак да довърши някой. Да, но как правиш? То ни се едно неприятно има... Страшно назад. Айбърн, който е пил адски много, Лушен, който е адски напред. Не говорим за Зарата, ако казах се скочи, Зарата може да цъкне просто ръв върху нея си да нокъпне и да го убие. Даже може да го убие. Да. Уау, Лушен тук как критна. Rapid Fire, Hop of Agility, Black Cleaver и Ботърка за него. Този билд, който го гледахме, Ботърка, от Cleaver, в Rapid. Най-вероятно Infinity. Ще бъде следващия предмет. Опитват се все пак с последни сили Corrupted Wolves. Това може да е лоша поличба. Супер агресивно е кайсата, но пък да, Зарата се тръгва, там ще бъде секюрната от Орианата, но виж колко много демидж прави Лучина, тук ще му прекъсне все пак Кълинга, но той отива и довършва тази Ориана. Борят се с това Сайан, сега ще се присъедини и Ясото идва, се сичи Казикса, ще се сече най-вероятно и Кайсата точно така успява дабл кил за него, ето го сега. Йорик е сам. И Лушен успява трипл кил за Асън на кон. Това е ейс, това може би ще бъде края на играта. Треш е жив, след 15 секунди Орианата, не са големи таймерите между другото, може да се опитат да дефенднат, на малко кръв е Сайана. Флаша там флей, успява да флей на точно така, Ignite се флаш, не ще ги забави, няма да мога да е над играта, сега се ражда Орианата, успява да дефендне на този етап. Нямаш шокуей в Орианата, за съжаление, много малко и остава, иначе ще ще да умре това Ясо. Санчето шокуей за сам, но си го взеха шутдаун. Май ще гледаме и трета игра. Там убиват нещата, да.
7000 голд, 8000 голд при нас има отбор. Едно на едно ще има скоро може би. Освен ако червените не се върнат някакси много, много гърмежно в карта. Макар че това Infinity Crest сега беше завършен от Ocean Guardian, завършен от Yasuo. Погледи на Ivern айтемите. Ardent с Locket, с Night's Vow, с Redemption. Горе за сана мега танк и свинята танк. Погледни му. Мегатрон. Еволюира, стана оранжев, беше червен. Така че... Бъмбълби. Много яко работи. Кайсите е много далече. Тук трябва да има пак от казах с стил на Барон. Ако иска да помогне на отбора си. Да спомогне по някакъв начин за спечелването на играта. Ами да видим дали ще успее. Спряха барона. Някой хвърли Redemption навътре. Да. О, всички се джойма, да. Директно в тях. Стена в нищото. Кръж все още е жив, но да, ето го, ще стигне и да ултимейтне там, аз съм на клон. Орианата, ох, този критикъл боли. Флаш, ауто атака. Казик стил на барона. Стил на барона, казик съм, но междувременно трипл кил. Ще успеете да убият и... Трябва да запазят барона, между другото, но те могат и да геннат. Могат да просто в базата. А знаеш какво? Ушен остана май сам да бие барона. Ужасно. Не разбрах какво стана, човек. Как така не стигнаха барона, като бях всички? Еми всички се прехвърлиха, защото оцели кю... Ама... Ей, добре, ако всички се прехвърли, кой ще бил демидж на барона? Казих си Йорик само. Не, само Ушена не се прехвърли. Да, май аз така си мисля. О, но тук хванаха Йорикън, това не трябваше да става, трябваше да седи. Трябваше се спал на Орианата и Кайсата след 7 секунди. Ще стигне ли времето? Не, разбира се, даже лепва направо Орианата. Ще изравнят с мъки, едно на едно правят Definite, едно тощ тъп. Надеждата умира последна.